Здравейте отново! Искам да говоря за един от най-големите проблеми пред младите хора днес и това е трудностите. Никой не ми е казал, че живота ще бъде труден, живота ще бъде гаден и дори да си намерят своето призвание, дори да си намерят своето нещо, дали ще е бизнес, дали ще е професия, дали ще е някаква готина работа, дори и тогава трудностите ще ги има. Няма как без тях. Дори да си милионер, дори да си скъсан с 2 лева в джоба, трудностите в живота са нещо нормално и естествено. И всъщност никой не подготвя за това нещо да ни каже: пич, живота ще бъде труден. Очаквай, не се притеснявай. Когато нещата загробеят, съвсем нормално и естествено е. Такъв е живота. Няма нищо лошо, няма нищо страшно. Ще мине, ще се научиш и ще станеш по-силен. Затова моя апел към всички, които гледат това клипче е: не се притеснявайте от трудностите. Ако сте намерили своето нещо, вие сте на правилния път и продължавайте напред, не се отказвайте. А ако не сте намерили своето нещо, може да намерите мен и аз ще ви помогна. Как да стане, оставям на вас да решите. Всичко добро и успешен ден!